Аз съм Тъпичкия Нет и днес ще се опитаме да осъществиме още един експеримент, за който сте ни писали вие на нашия имейл. Става въпрос за това, че ако сложиш две бутилки стъклени с бира в хладилника за около 5 часа и успееш да ги извадиш точно преди момента, в който почват да замръзват, след което ги чукнеш една в друга, те спонтанно почват да се замразяват на момента, което според мен е невъзможно и отново няма да се случи. Но има такова клипче в интернет, което демонстрира наистина точно това. Според мен обаче то е фалшифицирано. Днес ще проверим дали това наистина е така. Слагаме бирите в фризерчето за около 5-6 часа. Ще ги следиме да не замръзнат изцяло, ами да са супер охладени. Минаха няколко часа, откакто сложихме бирата да се охладява. Охладена е доста добре и мисля, че сега е подходящия момент да пробваме дали това, за което ни писахте, ще се получи автономно и идентично. Да пробваме първо с първия модел. Отваряме. Ето. Течна бира. Така. Сега би трябвало, когато удара с другата бутилка отгоре по гърлото, тази бира, която е почти преди замръзване, да се самозамрази. Готови ли сте? Не се замразява, както си знаехме, че ще стане. Това, което става... Да, между другото, появява се някакъв лед, няма и тъп. Виж, братле, виж, вътре почнах да плуват ледени къщичета, братле, ски. И тук се замрази в началото. Има лед наистина. Появи се лед е такова. Его е, това всичкото е лед. Вижда ли си? И това тук всичкото е лед. Добре, ще сложим последната бира за още няколко часа в камерата. Ще се опитаме този път съвсем точно да оцелим момент и ще пробваме отново. Последен опит. Продължаваме. Пореден и вече последен опит да докажем дали експеримента и номера с самозамразяващата се бира е истина. Изваждаме последната замразена бутилка от камерата, т.е. полузамразена. Исках да кажа добре охладена. Както се вижда, в момента е в течно състояние. Отварям я. Вижда се, че е напълно течна. Ще я праснем отгоре с другата бутилка и би трябвало да се появи лед в шишето. Замрази се, братле, ски! Замрази се напълно, братле! Това всяка такова пред ски! Стана абсолютен лед! Виж, братле! Напълно се замрази, копане, не мога да повярвам просто! Скиш? Лед? I can't believe this shit, man! Ски? Мислех, че и това няма да стане, между другото. За очудване на всички, номера с самозамразяващата се бира беше успешен. Най-важното в случая е да оцелите точния момент, кога да го направите. А именно, слагате бирата в камерата и я следите редовно, за да оцелите момента преди замразяването й. Тоест, трябва да е наистина супер охладена,
супер студена и тогава вече да извадите, да отворите в подходящия момент, все още докато е в течно състояние, не се е замразила, и да ударите няколко пъти силно отгоре с друга бутилка върху нея. Когато направите това и ударите върху гърлото, вътре започва течността да се отгазира, а едновременно това се замразява изцяло. Странно, но видяхте, че е точно така. Това беше. Успешен експеримент. На здраве, момчета, за това. И ние да направим нещо както трябва веднъж.